И така, мали господа, това е третият епизод от поредицата Дабл Сърлена. И да, да започваме. И да, аз пак и гледах в камера, малко го правих тази стена. Как малко да направя по-красива, са ми въртите с малко 1,8 неща. Да, които са без прозорец. Да, ходих в фаза, намерих Nether Fortress и накрая остана. Умрях. Друго малко стана. Така, тези дървета мисля да ги отсечем тук. За моето дразни. Носих хармора с мен, за моя добро. Малко дърво. Така. Тук се очистих малко по-правят къщата, да се провижда. Аз само малко си направя някакви неща, защото... Къде сме печките? В някой чест. Защо няма печки? Защото оправих стената. Нямаш място. И тук ето най ще сложим до крафтинг тейбъл. Готово. А така сега. Какво ми трябва? Нищо не трябва, всичко си имам. И храна даже имам. Нямам си на идея, какво ще правим в това епизод. Ще го измисля. Добре. Опа. Пак му бърках нещо. Хвата бе, не ще това ще пресне. Ела да и то не иска аз. Ара си направим мина на екъде. А, да, прав си. Опа. Айран Кирка или школа спам? Аз Айран Кирка нямам, имам само камен, и някъде Айран. Ама той Айран Кирка ще ти трябва да намериш злато, ред стоун, мисля, че лазурите можеш с камен, но по-добре с Айран или диаманти. Добре, ще карам с камени кирки, тъй като нямаме Айран. Mm-hmm. Не чак толкова развитие. Mm-hmm. Той и аз. Сега съм на Stone X, Stone X, Добре, а аз ще намеря място. Мисля да някъде до къщата или поне да е преса. Е, по-отгоре в пещерата, бе. Къде е пещера, бе? Не имаш една пещера. До нас тази факли, където минава през... Да. Чакай, виж ли, няма съм. Добре, аз трябва да факли съм. А, да, това аз нямам факли. Да, напри повече. При повече, кога са таки половина? Би трябва да стигна. Айде. Чакай за факлите, бе. Нет. Те къде се знаха постелите? Това казах и аз. Аз вземам дърво, защото му не потребя. Аз имам. Си имам, но и аз трябва да имам. Шест дърво. Бе, не беше пещерата. Чакам те пред мен, излезни пред къщата и ще видиш. Ого, аз вече съм вътре. Ва. Викаш, бамина. Добре, как ще купаем отделно или заедно по един блок напред? Какво ти тук надолу, аз школа за вода, защото ако намерим лава. Ще го правя двойно широко или не? По-добре да нищо. Нищо не стига. Ах, къде ли е имало вода? А тия пичове, некои ги е грифнал човек, къде живееха до нас. Е... Добре, че са направили леса, аз отдея ми ревах. Даже тебе... Намери Хайран. Вече Айран. Да, е... Да. В случай видях вода. А, мога си ми свърнал неща. Да, има е тук. Готово. Един момент. Така.
То, след малко би трябва да пристигнеш. Трябва да стигнем до левел 11. Аз въобще не гледам. Спокойно ми докопвам още много. Добре, уточнението беше добро. Ма не, то само един я ще копа. За какво да правим две дупки от ден? Еми да. Аз ще копая са после ти малко, така. Стигнах. Та ще копа, че съм факли. Добре, чакай. Това с лопата не се ли чупеше най-лесно? Не. Секирка е добре. Ще казвам, на кой лево са? Въглища. Аз ще ги копам ти и продължай надолу. Добре. Добре. Да, имаме огромен лак в този сервер. Да, купа едно и също блокче от 5 минути и то не се чупи. Да. Сега ти лага, кой знае на какви... Тъй като не съм играл много от мало, съм имали с някакви боксите, които изпредсъм. И така, намерихме пещера след малки технически затруднения. От моя страна този път. Не е нужда да обяснявам какво е. Да. И така, по-важното, че намерихме пещера, която има много неща. От тук намерих доста айран. Само сега идва. Добре душа, ето го. Това е пещеричката. Охо! Почваме. А, мога да махна това естри, къде съм показал. Добре, аз ще тръгна в другата посока тогава. Да. За да можем да огледаме цялостно. Значи трябва ни 5 диаманта за enchanting table. Ми, добре, ама чакайте. Гледам на кой левел съм левел. Левел, къде го пише? Да, тук има и 8 малко по-различно. Да, ти без факли си ходиш, бе. Да, добре, си ти по мене. Така, тук приключихме, освен тези въглища. И е той айрон, където си помирал. Добре, аз понеже... Не, аз без факли виждам, защото съм си увеличил яркостта. Да, а и аз не съм увеличил много. И я, това няма да е лошо да го направя. Не, сега още е рано. Добре. Казвам, че това е айдън. Не мога го взема. Е, добре, нищо. Спрят да чувам и си призвам, че пак ми се е пристал след. Не, понякога заглушавам микрофона. Да, да, добре. А това пощава ми се струва доста мъничка. Достатъчно е за някакви малки ресурси, които си набавим. Е, Саня, съм вече към... Така, се върнах при входа, ти тръгвам към другата страна, към теб. Айде, не мога се спавам на само едно. Все нека да има още. Е, да, по принцип, това има повече на място от едно. Да, аз винаги копам, за да съм сигурен. И за пръв път видях Айран да се спомня в само едно. Верховата пещера не беше най-големата. Ти за не би да достигна края ти. Да. И излизаме ли? И просто да се чакаме при входа, дето влезнахме да продължим надолу. Да, това правя аз. Ти ли се купаш сега? Много лак. Ти случайно да имаш някаква храна от тебе? Да, имам, ще ти там, ако искаш. Да, може че аз точно да го гладнявам. Метнах ти я.
Помощника. Си знае. Да, да, ако излезе на нещо, го подминава, ще го взема. Стига да не е злато. Аз си имам айрон кил, чисто много. Аз нямам, аз ще си направим 22 айрон кил. А не, аз... Добре, слагах си. Не, аз ще ти слагам. Като видиш, ще става по-тъмно. Добре. То, после като ги гледаш видеоклиповете, още по-тъмно да го виждам. Аз ще става... Непрофесионално. То не, че е въобще нещо професионално във вашата работа, а... А така. Айде, де! Чакай да видим кой левел сме. 14. 13. Ресно. Това не може с камерата, така че ти се наложи да го вземеш. Добре, ти копай право напред тук. Аз малко първо ще подреда инвентара. И тогава. Чеповете са запазени. Добре, да намерим диамант скоро. Може би. Може би. Аз съм инициатно съм щетал, ай така пошнах. Плах веднъж на страни и диамант. Моментално. И после не намерих. 3-4 часа след това не можах да намеря. Но все пак беха 7 диаманта или 8 нещо повече. Защото имах enchantment table, меч, да били си 6. Така стигнахме земя, което означава, че наблизо ви трябва да има диаманти. Ама и не би трябвало да е верно. Не, то това не е земя, извиняйте, че ми пакет объркващ. Това е чакъл, който... Да. Но взех един кремък, който може и потрябва да си направя запалка. О, то и аз имам май кремък, защото по-начин на едно место много купах. Попаднах при лава. Имаше страшно много и викам на там сигурно има пещера. И прекопах всичко. Трябва да правя нещо. Видно, да? Така. Пауза. Так, да, къде си? А, ти си зад мен някъде. О, да, виждам, ти си, си много помен. Да, намерих земя. Вече, което е земя. И ще разкопая тук, за да видя за диаманти. Добре. Да се надяваме да намерим. Приближаваме вече, мисля, че 10 минути ще сме стигнали в клипа. Да, тоя клип не е много интересен, само как копаме. Я, пещера. Да идвам ли към нея или? Сега ще ти кажа. Така, има лава. Ще направим обсидиан. Хе. Много да. И аз не съм много умен, нямам торчо. Вече сложи отбора. Така. И добре, изрових цяла дупка, която не намерих нито един диамант.
казах. Но кой да ме чува? Именно с това, че има... Така, просто продължаваш направо, ако ходиш по моето няма, ще видиш. Отстрани земя, която си върнах, за да няма дупка. А, още земя. Не, вече наистина почвам да си мисля, че някъде тук трябва да има диаманти. И да. Проблем, свърши ми. Аз мисля, че това беше лъжа, но не си го спомням, че, че покрай лава е лъжа, че има по-голяма вероятност. За спомната, е дърко, не знам. Не мога да ти кажа. Със сигурност как е, защото не съм много ясно в тази област. Намерих още дърт. По принцип съм чувал, че покрай дърт трябва да има диаманти, обаче. Да, бе, той и аз говорих, че от това почнахме да играем, ама... За това съм должен да разкопая малко тук, виж, отвори ми се късмет. Да. О, лазурит със сигурност го взимам. Я ли не мога ли с камера клик? Че не съм сигурен, да мога. Може ли лазурите с камера клик? Да. Аз намерих въглища. То също ще взема, защото... Аз свърших с още една камена кирка, добре си взех доста да спам. Така е това. Ти да не би да идваш? Не, далеч съм. Да, отвижам надписа. Не може. Името ти по-точно. Задам какво. Знаех какво си намерих. Диаманти. Да, може да се върнеш назад. И аз така или иначе не мога да ги изкопая, защото нямам кирка, така че... Ти ги видиш първите ни диаманти, да. Е, добре, така, дами господа, това е един грандиозен момент в нашата игра. Първите ни диаманти. Виж кога съм оставил да не минаваш кога нататък. Уха, четири са до тук. Трябва да... Пет, шест, ще стигнат за Enchanting Table, има и Iron. Моля ти, кой знае до къде си купал? Охо, осем! И не съм ги видял от тази страна. Съм голям идиот. Виж ли? Да, какво? Аз продължавам с копанието напред, тъй като едва ли ще намеря диаманти тук. Ело бе, зад тебе съм. Но за какво видим ще си направя нови три кирки. Не. След което... Добре, аз съм сигурен, че всичките ми диаманти са... Къде ги намери? Покрай дърт или покрай лава? Покрай камъни. Аз ти казах, че те неща не са верни. Това за покрай лавата съм сигурен, защото ги гледах скоро. И доста айрани му. Добре, диамантите. Де си? Така, аз пък намерих редстоун, не кой знае какво, но пак е нещо. Де си? Върни си. Добре. Обаче, ще... Паузираме за малко епизода, за да се оговорим нещо и след ще продължим след 5 минути. Добре, една секунда по-точно. Пак съм тук, продължаваме. Аз ще крафтя диамантена кирка. Да, имаш ли пайран да си направя една железна, тъй като не мога да изкопая нищо с тези?
Да, сега ще ми направя печка. Аз ще направя печка. А захар печка има ли в къщата горе? Не знам. И ние сме глупави, ако не бяхме изхабили всичко за такова... Ами да. Нищо, изхвърлих си неща, извинявай, че се изхвърлих към теб. Да, аз мога... Аз какво ще се глупи съм ти. Не, без да искам, трябва ще ги хвърля в дупката. Добре, сложи айран, виждам го, трябват ми три само. Ще направя пръчки през това време. Още не взема, имаше обсидиан некога. Искам да си хъба диамантът на кирка. Все още. Още е твърде млада. Аз съм глупа. Ух, спасих се. Хвърлих се в лава. И? Остана? Оцелях. Браво. И само викам, аз съм глупав, аз съм глупав, аз съм глупав. Така. Още малко неща трябва да изхвърля. Как ми се подсигурил? Това е обсидиан по непрофесионален начин. Така, обирам желязото от печката, тъй като продължавам напред. Добре, добре. Така, добре. Грешка, така. Значи, ще ми станат още три диаманта. Предлагам да направим една диамантова кирка и за тебе или нещо друго. Да, диамант е на кейка, всъщност или пък може би си направим меч. Меч. Не знам. Аз предлагам меч. За тебе ще. И аз предлагам меч, тъй като кирка ще имаме. Какво? И аз предлагам меч, тъй като кирка ще имаме. Да, кирка имаме една меч. Тогава ще направим меч. За теб. Добре, аз намерих доста редстоун тука. Стак е 11. Да, аз много редстоун подминах. Сега го събирам. Ние всъщност имаме кожа, заешка. Само че не знам как да е крафтна в нормална кожа. Аз не знам. Мисля, че беше 4. Така. Ние имаме 13. Опити различни варианти. Да, имаме и захарна тръстика. Така. Така, тази дупка стана доста дълга. Така трябва, спокойно. Да запусваме партията, като нямаме кожа. Да обирам ли още редстоун, тъй като има ли да го подминаме? Не ти трябва, ние имаме много. Добре, ще го подмина тогава. Едно ще пусна. Добре. Имаме си Enchanting Stable. Ле-ле. Адски много лагва, човек. Много ти лагвам в Skype, не? Не, играта. Сървъра. Едно и също бог ти го купая по три пъти. Бак. Добре, аз съм пак мината. Това би го съм стигнал с глупа. С диамант. Хайде, да имаме другата страна. Може да позвучи странно, че го казвам последата на епизода, но той ще сети се попитам. Чува ли се в момента? Не. Добре. Така, дами господа, това беше допълнително до разбиране за нещо. Аз? Понеже съм идиот, ще трябва да оглеждам повече дупки, защото съм минал покрай тия диаманти.
Защото не се вижда много добре навътре. Ей, моля, да кажем честно казано, не е от най-голямите, защото играе на лаптоп. Е, да. Докато аз игра на компютъра, екрана ми е доволно голям. Ама той на мен на компютъра екрана е доволно голям, само че от компютъра излезе на доволно голям огън. Опа! Намерих лава. Да. Скъпал толкова високо, а да има такова. Минах по край нея, продължавам напред. Не минем. Така. Лавата, защо я... А! Добре, това ти... Да, ти си. Да, светлен. Не, не съм, да. Така. Ой, да, но има още от лавата някъде. От лавата? Да, защото всички ти буклука у мене. Ай, схвърли го някакъв една дупка, тя купни настрани малко и готово. Ей, тук си направи една. Аз си направих. Така, намерих редстоун, който не мога да го подмина, защото ми е на пъти и ще го взема. Ай, като ти на пъта, не е от това правиш. Така, стигнах отново дърт. А, и отново си спомних, че преди, докато играех, също така си спомних, че около дърт има въглища, не диаманти. И да, ето ги въглищата. Викаш открития. Да, може би това е правилното мислене. Така, не. Шупи един... Файли. Уха, тук имам доста въглища. Доволно бе, това третия епизод ли ще се пада? Мисля, че да. Да, третия епизод е. Третия епизод вече има 8 диаманта. Така, аз попаднах на адски много горища. А това не е било пещера, бе. Ти си купал дърт тук. Да. Има много такива места, между другото. Няма за какво го копаш дърт. Да, вече го осъзнах. Искабих ти да бъде на празно. Аз ще почна да копам редстоуна. Е, добре, взимай го, ако ще трябва. XP. Е, аз съм 11 левел. 11 левел, аз ако не бях умрел в фала, човек, имах 27. Даже го имам на клип. А, да, ти в миналите клипчета наистина беше 26 левел. Беше. Не, имам клип това как умирам. Защото там бех, аз бех снимах в фала. И паузирах за малко и дойдеха пигмени и ме убиха. Ще го имам там, къде ми пише разпалм. Както казва един наш съученик, голяма прецъкня. Чакай, не го ли казваш и ти това? Не, това го казваше Павел. Другия Майнкрафт. Да, което не е толкова голям Майнкрафт, но да може да се каже. Мога да правим Triple Survival и с него. Добре, намерих още Айран. Това е хубаво, намериш. Диамант. Хубаво, обаче така ли, че диаманти не намерих. Спирам ги тия въглища, почнаха да ме дръснат. Намерих нищо. Виж колко съм добър. Да, аз имам още 19 торча и след като ги изхавя... Кое? Мината, мисля, тази си я поддържам и да си я продължим, или? И да, ама не много дълго. Ще почнем на страни, защото то... Добре, ако искаш освен да сложа края и след
Даже вече си сложа края, хайде. Да, и аз така ти предлагам. Така, в края на мината слагам два дървени блока, две оградки пред тях. Готово. И сега какво? От тук на... се върна назад и ще почнем да я разширявам, или? Да, ти виж, аз съм купал през две блокчета, там можеш да... да копаш так. Така, намерих малко редстон, който ще го изкупая да дигна малко левеле. Готово. През две блокчета си... къде е това? А, да, тук беше лавата. А още е редстон. И ходи ги почне от началото, чак. Да, я разширим повече. Добре, аз съм 15 левел, пак нещо, виждам те тебе. Добре, ти взема експирто. Айде на там ходи. Ай, то си изкопал така. И така се намират диаманти по-добре. Добре, обаче началото е много, много далеч. Да. Аз по този начин точно намерих диамантите. Така, обаче сега първо ще се върна леле, колко сме надолу. Така, после ще се върна бавно към началото на мината и ще направим някакви като указателни знаци, за да знаем. Опа. Да. Намерих лава. Да дойде ли? Не. А си им кофа с вода? За какво ще се сложа просто до около, с това не готово. Така, тук има лава, трябва да се знае. Която продължава един господ знае колко навътре. А, добре, така стана. Поне светеше, още ли бе? После я ще се запълвам си. Да пробутам така. Къде ще си продължавам? Добре, аз разширявам мината. И така, скъпи хора, които гледате, в този епизод не се случи кой знае нищо интересно. Всъщност повечето време копаем в мината. А, да, и то моята гледна точка е много скучна, а твоята не се записва. Което трябва да започнеш ти да правиш всъщност. А, да, всъщност скоро време сигурно ще започне да правя клипчета от към моята гледна точка, които ще ги качваме на същия канал или пък на моя. На своя. Но първо ще трябва да си направя такъв, колко ти странно звучи. И аз имах стар канал, обаче не исках да го използвам просто. Аз мисля, че намерих пещера. Да, намерих пещера. Добре, влезни и разгледай, аз ще продължа да разширявам мината все пак. Трябва и няма да работи хубаво. Има пара. Да, пещера. А ти всички айрон взял от печката? А, да. Сигурно не трябваше, тъй като може да ти потрябва, но не се съобразих. Не, на мен не ми трябва, аз имам и умерен. Така че съм спокоен. Добре. Сега тук... Това, че... Това е доста разширена мината. Обаче... Сигурно ще направим честове тук отдолу. Да, ще трябва да направим честове.
Мисля тук в началото, дето я разширих вече. Даже аз сега ще кола да направя, това и без това. Не върши много работа, нещо мисля да свършим това епизод. Ешката е грашна тебела, там ли са си където ми правих модел? Да, не съм ги вместил. Да, тук още си викам, няма ми трябва да се кира в това. В минуто, сега ми трябва. Аз си имам една брада, която... Аз ще ходя до холм да взема два честа. А, и малко дърво, бе. Значи, днес няма че... Железна кирка си отиде. Ти си железна ли купа? Да, аз си бях направил две и едната си да я изразходя. Сега вече използвам каменна. Ама и аз се с каменна купа, сега така се взима много лесно първо. Аре бе. Добре, тъхно започна да си изделям тук, не може да свържа един блок. И така, ако някой можеше да видят към моята страна колко много колостони има покрай мен, който просто не взимам. Просто вече няма как да го вземеш, искаш да кажеш. Да. И добре. Айде ми тук, що бяха изтрити, което много ми помогна. Така, в къде посока беше ера пещерата. О, редстоун ли бе? Трябва да ми левели XP, там XP-то. Ай, трябва да не отиваме горе. А, да, етап ще да ходим горе, я гледнем. Само от пъте. Ти си точно над мене, даже не е малко по-натам. Няма къде съм на те, защото съм от другата страна. Проверявам тук някаква огромна пещера. Добре, разгледай. Да не намериш нещо. Само ще тя ходи право нагоре. Си права стълби вътре. Така. Единствено, така ще намеря смъртта си тук. По-добре да излизам. Да, по-добре да не рискувай. А ти си разширил тук долу, верно бе? Абе аз... Ти що така разширяваш, бе, човек? Защо? Какво бе правил напред просто? Я не му скоро намери живани. Що е? Тук в началото това нарочно го правя. Тук ще направим печки и честове. Да, бе, но то стана много голямо това за печките и честовете. Ще има много печки и много честове. Аз ще маркирам къде ще се копа. А, диаманти! Сериозно ли? Да. Викаш, ти си трол. А, ето е там има злато или айран, не знам какво е. Не, не го купай, бе. Не. Кое бе? Чакай. Фърли вода малко. Ма... Велик си. Ние водата добре слагаме, ама чакай са. Ще щупим обсидиан. Тук има злато, май. Опа. Това злато ли е? Червено е, но... Да. Мен инвентара ми е пълен. Може би трябва да изхвърля много от стаковете и стаковете с коблстон. Ясно. То. Така и го взех. Какво е това? Да, златна руда. Злато е това. И така, дами господа, вие сте свидетели на първото ни злато, което намерихме. И тук мисля, че ще приключим. Опа. Добре. Това не е първото злато, честно казвам. Диамантите, какво ще ги правим? Златни катушки. Какво ще ги правим? Диаманти. Къде е сподсигурима, че няма други диаманти и че няма да отидат в хламата. Тук е.
Ще си използвам диаманта на тези камъни. То, надявам се. Потреба на лавата. Изхвърляй си бокука в нея. Изхвърли го тук отстрани всъщност. Как ще ги купаем? През едно блокчетата за диамантите или не? През две скоп. Добре, хайде едно тук едно. Няма нищо. Аз сами това ти го маркирах да копаш за диаманти напред. И какво намерих? Диаманти. Да, чувствам се малко пресакан, тъй като копах около един час. Е, чак по един час не записвам от половин час. Добразно казано. Добре. Изхабих един куп кирки, а тъпите диаманти са набили едно блокче от мен. Просто не е честно спрямо мен. Иса, гледай го бе. Извърли си кола само на средата на... Непотребни работи, какво ти кажа? Залетиш пилавата. Е, тя е толкова далеч. Това си ти какво ще направя? Нямам къл да дам! Дай малко. Сериозно ли аз нямам? Не, сигурно си. Ще направим крафтинг тейбъл. Аз имам. Нищо. Да има повече. Така е, тука ще направим ето на тази стена крафтинг тейбъли. И... Два един на друг са при мене са. Извинявам се на всички, които гледат клипа, че кашвам, но няма какво да направя. Болен си. Болен Сидеро. Ще направя малко печки. Я ти там споря някакви дубки. Да, ще пусна водата. Готово. Направих малко печки. И сега ще направя нещо по-полезно. И така. Ето, кошчето. А, добре. Само че може да си вземеш водата от тука. Чакай. Кофата ми трябва в момента. А. Да си вземем. Ти си луд. Защо? Трябва си печки. Първата печка зареждаме и слагаме желязно. Втората печка сложа златото. И друго няма в мене, слагай каквото трябва. Аз имам 51 дърво. Оп, сега ще направя малко често. Малко. И малко? Аз ще ги оставя това, къде ги правиш, къде да ги наредиш по-точно. 25 често ще направя. Да, те ще ни трябват. Опа. А, бегай, 25 често съм направил. Е така, тук отгоре ще сложа плочи, за да му аз отварят. Ама не, тук, на тази страна не мога да има често, защото там трябва копаме. Оф, ти валите. Печките. Не ми пипай печките. Е тука. Готово. Аз ще направя плочи, а ти си направя вече горе. Е, за кошчето е там, къде направих. Не, добре. Имам един обсидиан. Ето ти малко честове, ама в тия честове няма да слагаш. Благодаря. Такива глупави неща. Ама нещо по-ценно. Бъдище, поне.
такива важни неща. Добре. Кога си хубава ракета? Добре. Тесто, в които... Ай, ти да свърши клипът. Да свърши клипът ли? Да. Еми, добре, той не знае колко време стана всъщност. Но има 20 нещо минути. О, има, има. О, как се правиш ще такова, бе? Да, стих си. О, не ми се хаби аеро. За какво да направиш? А, такова е... Кука беше нещо, какво беше? А, да, кука за капан. Да, кука за капан. Трябваше май аеро за нея. Май да. Затова се отказах, иначе бих направил. Нещо това не е проблем. Добре, имам 7 честа, а не с диамантната кирка. А, аз съм много глупо. Сложи. Я стигат ми честа. Не стига, бе. Тия плочи не ми трябва. Все стъбички. Не се качвай по тях все още. Няма ти го простия. Глава. Ще ти покажа след малко за какво са. А, добре, добре. Те ще бъдат най-важната част от мината ни. Добре. Аз не имам спрямето. Камера. Имахме късмет, бе. Вече почти два диаманта ми меч ще си направим. Сигурно вече нищо не се вижда. Добре. Така. Още не е готово сигурно да виждам какво ще е. А, не. Още не. Не си припалил тук. А, сега идва. Не, бе, още нищо не е станало, за да им какво да гледаш. Пусна лава вътре, ще ми се зарадваш. Не, бе, това ще бъде много важна стая. Тя е ненужна, но е важна. Ето къде не взимам кодера му. Този епизод ще е дълъг малко. Това за никой не е проблем, гледащите, надявам се. Да, ако има някакъв проблем относно от епизодите, нали, ще пишете в коментарите. Да. И всеки идеи давайте за строене и за какво правим в епизодите.